Джана, ей! Се. Поздрав за Борито специално. За Борито и той поздравява Бакито от Габрово, специално за цялата компания. За най-големия му приятел казва, че е като брат. За Баки от Габрово. Хайде! Яша! Хайде, Романе Рагиве, 20 март 2016 година. Поздрава е за Борето! Дебнате господарите на Ефида, че ти канат милионите с тида, да ти вличат златия друмей. Хайде, Боре, животът си живей. Дебнате господарите на Ефида, че ти канат милионите с тида. Хайде, Боре, хайде, братко, бе, с тебе, братко, на море. Кой ще плаща сметката сега? Кой е босът тук на вечерта? И ако плащай, така, силен си дома. Кой ще плаща сметката сега? Кой е босът тук на вечерта? И ако плащай, Боре, ти сега, силен си в дома. Хайде! Хората да си говорят, нека те за Борето да си спорят. Той отново чувства се добре, неговата фирма много силна е. Нека хората да си говорят, нека те за Борето Ловеч да си спорят. Той отново чувства се добре, нашата фирма много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е босът тук на вечерта? И ако плащай, така, силен си дома. Кой ще плаща сметката сега? Кой е босът тук на вечерта? И ако плащай, така, силен си в дома. Шунена, Романе, шунена, Агаяги, Борко Гилябел, Борес Архелел и цела фамилия Велен Саргелела. Кой ще плаща сметката сега? Кой е босът тук на вечерта? Яко плащай, така, силен си дома. Кой ще плаща сметката сега? Кой е босът тук на вечерта? Яко плащай.